Добър ден, днешната тема е за Facebook статуси от 12 годишни любовни статуси и искаме да дадем някои забележки към това какви статуси да поствате в Facebook стените си. И сякаш ако го интересува как се чувствате или нещо такова. Така да четем първият статус, който е Посветен на първата любов, или т.е. поредната любов на една 12-13 годишна. Баси скапания живот. Вече не ми се живее. Пълно с правописни Да, грешки. на всичкото отгоре е пълно с правописни грешки. Добре, на кой пука, че живота ти е скапан? Ти си на 12 години. Да, а пък и мисля, че не трябва да се отчаяваш толкова млад от живота, защото все пак ти нищо не си видял, нищо не си изживял и не знаеш наистина какво означава истинско чувство за любовта, че да качваш такива смешни статуси. Следващия статус, една секунда. Време е за кафе, ама няма с кого. Добре, ти просто не можеш да пишеш на някой на лично съобщение и да го питаш дали ти се ходи на кафе или нещо от този сорт. Но те като вие станали статус, може би ще ти откажат. Да. Защото все пак това е нищо непростително. Следващия статус. Моментче тук направо, тук. Отивам към сладките сънища, поне там се случва това, което искам. Защо живота не ни дава една приказка щастлив край да завършва? Какво построено изречение? Нека да продължим нататък. А живота ни е като турски сериал. Мъжето харесва момчето, момчето харесва друга, семейство този, който се обичат, не дава да бъдат заедно. Всеки път има пречки към влюбените. Добре, човек, той просто като не те хареса, ти просто продължаваш напред. Има момче, което мен не ме хареса. Ама аз не тръгвам да публикувам някакви статус. Защо не ме харесваш? То те още повече се депресира, разбира, че е за него и че ти пука и че се е бахчили гласа. Да, пък и вие сте на 12-13 години и би трябвало наистина да не трябва да се депресирате по този начин, защото вие още нищо, както казах преди малко, не сте запознати с живота и с истинската любов. Да, аз трябва да сложа нещо тук, че не ми стърчи обаче. Нека да четем следващия статус. Така. Ива Атанасова. Опа, беше в леглото си замисляне и разсъждаваща За бъдещето си създаден човек. Окей, бейби, как така ще замисля за бъдещето си създаден човек, просто да пишеш на 13 години и мислиш за бъдещето си. А не мислиш за Дори учене. ти дори знаеш кой си 7 клас, така му ли ще мислиш бъдещето си. Всеки си има бъдеще. Ако трябва утре ще табуси една кола, пак ще му той ще е бъдещето. Да четем следващия Facebook статус. Така. Се чувстваше притеснена, че няма да види човека, който обича. Така. Добре, ние какво трябва да направим, че ти няма да видиш този, който обичаш? Аз когато съм на сила също не виждам ние, ама не съм толкова притеснена, защото имам телефон да извън. И това е друг. Просто потърси го или му пиши, или просто той като не те харесва, просто го стави на мире и спри да се занимаваш с него. Или просто И се за тия откажи от него. всичките някакви тъпи фейсбук драми. Моля ти, помогни ми, чувствам се тъжна, чувствам се самотна и така нататък. А вие, драги приятелчета си, само на 12-13 години, дори не сте станали моми или регенката за жененето да се притеснявате толкова много. Да сте без партньор. Добре, това беше от нас. Става прекалено дълго. Това беше от аз съм Милана, това е Данила, семейство Даниелсони. Довиждане.